Здравейте, казвам се Емил Кузманов и съм на 34 години. Прекарах последните няколко години на хижа Белащица, като преди това доста обикалях света, за да си намеря подходящо място за живеене. Законите в България не са много наред и не се предразполага младите хора да се развиват добре. Но, както се казва, камъка се тежи на мястото и реших да пробвам в България как ще се получат нещата. Работният ден започва преди 7 с изгрев слънце и завършва някога след 10-11 вечерта. Понякога се случва даже и да не лягаме да спиме. Много труд и желание, за да поддържаме това място да изглежда по този начин и да е удобно за всички хора. Работиме цялото ми семейство плюс още няколко човека, като бройката през почивните дни, когато е най-посещавано, е между 10-12 човека. Кухнята ни е традиционно българска, като залагаме на местни продукти и домашно производство. Чая, който предлагаме в хижата, не е стандартният от пакетче, а билки събрани от нас от планината. Хората харесват доста менюто, което не е много богато, но е вкусно и еко. Винаги са положителни коментари за храната. Това ни зарежда с енергия и стимул да продължаваме в същия дух и да градиме и поддържаме това място, което е планината, но е на една крачка от града и градските условия. През последната година имаме туристи от цяла България, които идват за да опознаят Белащица, която доскоро беше затворена за туристи заради граничното им положение. Хората се интересуват и искат да разнообразят малко. Посещавайте все повече планините, но също така ги пазете, тъй като това е нашия въздух, нашата вода, това е нашето богатство. Без планините сме обречени. Наслаждавайте се повече на това, което имаме, наслаждавайте се на чистия въздух. Пожелавам все повече да излизат от ежедневието им, като ходят пеш или спортуват с колела и друг вид спорт в планината, тъй като това е здраве. Да усетят от богатството, което имаме в задния двор на града, но в същото време да пазят много и да не изхвърлят бокуци. Планината е обща и трябва да и се наслаждаваме, не да я замърсяваме. Казвам се Гор Сандански, 20 години вече съхраняваме и поддържаме тая бивша застава. Тя е построена 62 година. С моето голямо желание реших, че тук може да стане един добър отдих за петричанци. Хората от Петрич, които 50 години сме лишени от та планина, беше гранична зона, не можеше да дойдеш тук с пропуски, с така нататък. В началото се започна да се развива този туризъм, идваха групи френски. Тези хора не искаха от тук да се тръгнат. Идват от България туристи с голям интерес, защото планината е малка, но е панорамна. Хубаво место, но трудно е за поддържане, трудно да идват туристите, път нямаме, вода няма. Вода взимаме, една местност я викат Вършилото. То от тук до там е на 6 км. Трудно се издържа. Без общината като майка и татко. Колкото можем, гледаме да има вид, да има спокойствие, кой като дойде остане доволен. И мисля, че хората са доволни. Даже се шегуваме, малки деца, аз викам, за какво не сте на морето, бе? Идвате, не искаме на морето, то ни хареса, тук ни хареса. Предлагаме по желание на почиващите. Пиваме три вида супи, готвено правим пилешко с ориз, български ястия, боб, варен, печен и така. Салатки, секви, има телевизия, интернет имаме. Посрещаме и с усмивка, като приятели. Всички, които са дошли, имаме отзиви, добри. Виждам, младите хора имат любов към планината. Тук си четат книги, тук идват студенти, които си подготвят за студентските изпити. Толкова билки има и най-чистите билки са тук, като чуеш една благодарствена таква, не ти кажат браво, и те зареждат с повече енергия. Това е всичко. За мен с две думи петричанци са късметли, че притежават такова място. Божествено място. Казвам се Кирил Стоянов, кмет съм на Самуилово от 2007 година до сега. Първото име на Самуилово е Демидово. След това Самуилово носи името на българския цар Самуил. Като с
всяко едно населено място в този район, с идването на демокрацията, настъпва пълна промяна по отношение на спряха се почти всички спортове, занимариха се всички държавни предприятия, институции, фабрики, абсолютно всичко. Всеки си изнасяше за Италия, Англия, Франция и така нататък. Тук успяхме да върнем първо това, което е спряно през 2007. Мотокросът беше едно от нещата, които възстановихме в Самуил, защото той се провежда тук от 69-та година, прекъсва 90-та и 2008-та го връщаме отново на картата на този спорт. 15 са държавите, които взимат участие всяка година в Самуил. След това възстановихме стадиона, спортната база, благодарение на шампионите по борба Кирил Терзиев и Серафим Бързаков, които са от Самуилово, се направи нова зала за борба, най-модерната в района. След това нещо клубовете станаха три: мотокрос, борба, футбол. Хората, които искат да се занимават с туризъм, си прави всичко сам. Който иска да се занимава с туризъм и е кандидатствал за къща за гости в район Подгорие, казва, че не мога да брем проекта, не го допускат да участва и в същото време, значи, не получава никакви средства. Ние не се отказваме. Сега за момента работиме с наши средства и наши сили. В момента се намираме на язовир Валтата, един от двата големи язовири, единствени язовири в община Петрич са в Самуилово. Любомир Костадинов превърна това място в рай. На територията на комплекса има фитнес зала, има места за отдих, места за риболов, бунгала за почивка, има басейн, има абсолютно всичко, за да се чувстват туристите добре, като са тук. Добра кухня. Само по себе си мястото говори, че след като има много и различни видове риба, значи рибата е основното меню. Организират се парти вечери, които са предпочитани от подрастващата част. Може да се разходят в планина Беласица, откъдето води единствения път до първенеца на Беласица, връх Радомир, който е 2029 метра. Пътя е поддържан и за превозни средства, и за туристи. Могат да посетят водопада, който се намира и единствен по рода си в планина Беласица. Камешнички водопад, той е над Самуилово. Работното време е всеки ден от рано сутринта до късно вечер, докато има посетители. Да опитат абсолютно всичко, което предлага този комплекс, за да останат доволни. Казвам се Димио Зундова и съм от началото на основаване на фабриката директор, след това имам няколко години прекъсвани и пак се върнах тук. Фабриката е създадена в 2008 година. Осигурява работа на работници около 50-60 човека. Тенденцията е да направим с целогодишно производство. Тази година даже пробвахме. Мисля, че ще се получат нещата. Специализирани сме в консервиране на плодове и зеленчуци и най-вече правиме компоти от пръскови, череши и вишни и печене кафе. Всичко е за Европейския съюз и Русия. Те още я помнят, особено български перец, прасковите ни, даже ние сме в този район, където е била развита тази дейност. Още помнят и доматите ни. Много малко остава и го даваме по веригите. Тази година даже направихме едно пробно с лозови листа и зелени листа. Консервиране. Това са лозови листа за сърнички. Имаше суровина, няма достатъчно и взимаме от Гърция, Македония понякога. Имаме договор с фирма Петрич, която ги извозва. Сумарно работно време изчислят на работниците, защото сме зависими от суровината. Понякога им за целия ден, понякога може да има само за половин ден. Но общо взето сме в ритъм. Аз съм от основаването и я чувствам почти като моя. Всичко необходимо, което е за нужда за успеха, е нашия управител господин Вятров и управителката ми Зоя Тимова дават. Проблемът е понякога работната ръка, особено сега. Тук в този район всички млади са в Англия, в Испания
И така малко по-застаряващо поколение идват на работа, но се справяме за сега. Имат обедна почивка, сутрин в 10 часа на почивка и след обяд в 3:15 на почивка. И искам да им пожелая преди всичко здраве. След това нека си останат така жизнени, радостни тук. Народът е весел. Имаме много добро разбиране от страна на кмета на град Петрич и председател на Общинския съвет, както и така селските кметове, които винаги ни помагат. Заведението, което е основано в 2002-2003 година, е на центъра на Петрич. Първоначално е било сладкарница с градина и ресторант. Впоследствие нощен клуб. Ресторант, фитнес на гърба. Постоянно имаме участие. Изпълнители от различните музикални компании са идвали. Постоянно има поток от хора, които напоследък, които пътуват за Гърция или се прибират от Гърция, минават, хапват. Продуктите, които се ползват, са изцяло еко. Рибни ястия имаме доста, които предлагаме. Постоянно прясна риба се зарежда 3 пъти на седмица. Пицата, която също ни е една от най-добрите в града. Детски партита, които са ежедневие. Сбирките, които са в ресторанта, също добър, млад екип, спокойна среда хора. Имаме така и по-възрастни, които работят доста години при нас. Постоянство, качество и много работа. Собствениците по принцип се държат много добре с нас. Ние сме един екип като цяло и това ни кара да работим още по-добре. Я слушам, Магомори, я слушам, Турцкий сияго я не ра.
Здравейте, казвам се Зоя Танева и работя в хотела. Хотела се намира в самата гора и е много уютно, много топло и приветливо място. Хората много го харесват. Разположен е в село Коларво, под планина Веласица. Хотел Света Неделя предлага открит басейн, бар и безплатна фиви връзка с всички стаи. На мястото има и безплатен паркинг. В хотелския ресторант се сервират традиционни ястия, както сръбски, гръцки и македонски специалитети. Много от ястията се приготвят с натурални продукти. Желая на всички гости приятно прекарване в нашия комплекс. Църквата Света Петка, която е построена 1912 година. Петричани особено много предпочитат това място, защото тук намират духовна утеха.